Тази седмица беше едновременно трудна и вълшебна. Случиха се чудеса, но истината е, че чудесата не се виждат с очите. Виждат се със сърцето. Как усещаш вътрешния си свят. И само когато не си потънала в болка, вина, критика и вътрешно смачкване. Само тогава можеш да го усетиш и да го видиш. Аз допуснах точно това. Отново допуснах чуждите думи, обвиненията и старото чувство за вина да ме ударят на най-полезното място. Да ме върнат назад, да ме разклатят, да ме накарат за миг да забравя коя съм и своята стойност и своята ценност. Но се случи нещо много магично. Само за един ден успях да се върна към себе си, към моята сила, към моята увереност, към моето желание да продължа напред и да бъда тази силна жена, която съм. Към онази жена, която 2 години изграждах с толкова любов, смелост и вътрешна работа.